за което искрено им благодаря. Албена Лимони с артистичното си име, иначе това е Албена Цолова, Анастасия Танасова, Андрея Попйорданова, Анжела Илиева, Антонио Кесарджиев, Венцислав Колев, Вихра Велкова, Даниел Силвестров и Васил Дечев, първия ни екип, Диана Иванова, Евелина Георгиева, втория екип Бранимира Христова, Ели Иванова, Матея Пенчева и Константин Христов, третия екип Доротея Стефанова, Калина Йорданова и Мелиса Риева, Иван Велев, Митхат Емир, Петър Арбов, Станислав Седевчев, Стефан Чинов, Фатме Мустафа и Юлиан Миков. Първо бих искала, ако може, тези, които са всички да дойдете тук, дали може, от участниците. Виждам Митхат, виждам Фатме, виждам Даниел, Силвестров. А вие сте? Иван Велев, толкова ми е драг. И Петър Арбов. И бих искала да ги аплодирате за това, че участвате. И за това, че направите страхотни неща. Много ви благодаря. И нашите специални аплодисменти и възхита от работата, която свърши, е за Фатме, която всъщност е големия победител. Фатме е от Варна, на 21 години, учи в Техническия университет във Варна и направи една страхотна линия на Кока-Кола с годишнината 1915-2015. Целият контур всъщност са тези 100 години на Кока-Кола, които и оформят и контура на бутилката. Много ви благодаря на всички, а Сен ще ни поднесе специален подарък на Фатме. Преди да го поднеса, само да кажа, че ние сме много щастливи от това сътрудничество с Кока-Кола и много се радвам, че той е мотивирал толкова хора да участват. Аз не знаех от мен, че ти печелиш тази награда, но съм за сметка на това изключително щастлив да ти подаря от името на Coca-Cola и от името на Design Week един от най-добрите фотоапарати, които има в момента на българския пазар. Мисля, че въобще това е един професионален